Николай Кирилов след контролната среща с Марица, господин Кирилов, кратък коментар за този двубой. Еми не, вижте, това е доста тежка седмица имаха състезателите с дворазови тренировки за физика. Затова, че трябваше да я завършим с една контролна среща. Хубавото е, че няма контузии след двубоя. Нормално, малко по-тежки, малко повече се умориха, но това беше задачата за тази седмица. Уърди Мара се включи доста добре, поне според мен, в среща, направи 3 асистенции. Кога можем да го очакваме вече да играе в официалните мача? Не мога да ви отговоря. Няма не от нашата компетенция. Документите са подадени, вече от тук компетенцията на държавните институции. Няма как да не ви попитам, има ли някакво притеснение във вас и в отбора от тежките последни мачове и от негативните резултати? Не може да няма. Но ние сами сме се докарали до това положение, сами трябва да излезем. Спасибо.